Здравейте хора, днеска ще играем Brawl Stars. Имам да ви покажа два много развити бrawlера. Първият е този, който успях само да го вдигна, без никой да ми помага. А втория е Емс. И искам да вдигна Емс да максира. От тук в България топ 20. Ето. В глобал няма как да сме. Да, това иска много. И мисля да игра с Леон. Ще ме игра от... Да, Леон ще игра. И още малко ще взема този скин. И мисля набързо... Той има интернет. Ще разгледаме набързо тези. Второто. Значи, Кенджи реже някаква риба и роботи. И после роботите му скачат в гръб. Мисля си, че това е края. Това ми е много надълно след... Стига ми... Имам интернет. Това ми е много надълно след. И успя да... Да, тук неговите хора са дошли. И той им дал суш, който е като хайпер. И тук се покажа всички как са го изяли. Най-интересно спаса как го е изял, защото той няма как да виждате. И всички са с хайпер. И това беше от второто. Само за трето. Това за трето. Трето. Ноше. И това е тази. Той е нашия сам. И се бие също тара с маската. Тук се нападат много тежко. И тара с това го отдраскала. Веднъж има 5 сушите ги изял. И станал това с хайпера. И все пак го атакува. И тарата е почти победена. Сърчала и се блъсна в стена и се ударила. Наша изглежда много анимиран, тежко анимиран. И ето. И време за четвъртото и последно. Тук всичко е щупано направо. И това кое мисля, че... Това е много интересно. Мисля, че е онози да са с порталите. Тук Пайпър. И спрял се тук. И някой е метнал стрела. Това е... Слушай. Значи тази
Мисля, че е сестра на Кенджи. Мисля, че е сестра, не съм сигурен, но май. Тук е станало в много място на Наруто. Точно е в горната картинка. Тук отбора. Каказе се казва. И това е края. И ми остават само 7 сушита. И между другото, когато от едно суши, например, вземете 8, се бои се, но се ви дави 8 сушита. Така работи. И сега да играем. Първата игра. И сега ще е малко... Не се много трудно. Ето е пайпърката. В комикса изглежда много по-странно. С различен дизайн. Тук няма никой. А в храстите са. Не, само не е много. Да, ето този говори преди малко. В комикса. Тук накрая. Има един... Не. Едно съм. Това не е хубаво. И... Тук се стреля. Той сака се да се стреля. Отил. Не, това не е хубаво. Малко тази сме чил. Мисля, той трябва да дойде тук. Да, знае. Добре. Те са тегави. Аз използвам за нищо Star Power. Тя е стъкната от зоната. За малко пиперката да си отиде. Тези пейчи не знам откъде ги взимат. Но не искам такъв спей. Мисля, че знам къде, ама не е ли специално. Защото има някои неща, които са специални. И само определени хора могат да го вземат. Но спечелихме играта. Ще направя няколко игри с... И аз събирам точките, за да... Мога, ама хайпер го има. Не се служава. Никак не се служава. Кенджи, чакай, не... Защо тази мапа искаш на social down? Да, защо не искам? Тя не е много силна, в принципен. И става лошо. Карл се върва супер. Нападам бърка много бяга. Ще го се спъка, се отиват и за второ. За Карл отиват, а не други от Карл. Защо? Не съм дек. Защо целият отбор нападнаха мене? Половината не отиваха за един от нашия, а другата половина за мен. Което, например, пиперката да дойде и бърка, а Кен нищо да отиде на този нашия. Бър.
Да, тук ще е малко по-лесно. Не нападам Едгара. Той Едгара тук на Social Down много ОП. Уби перката. Не много хубаво. Вече не може да има гаджет да бие пръстена. Не, това не е хубаво. Ще да използвам сега да скачам. Айде тук е така застана и чакам зоната. Още малко да чакам зоната. Вече ме тази се скочи. И белката не. Ой. Много ми е интересно кой ще излезе каза. Новия бройлер. Искам да се... Той мисля, че няма да е като Лилаф или Легендари, ще е някакъв друга рядкост, мисля, че. Това ми е интересно. И тя не е много слаба и е много силна. Тя като Кенджи, Мортис. Нещо като духа, дето го пуснаха. С комбинация Кенджи. Здрасти, Лили. Мога да добутна. Не. Бля. Так да си пусна хайпа, ама нищо не е там. Аз тук на видео играя малко бавно. И да... Чай, след 10 дена ще им дадат този синя, втория бокс. Който има шанс за сини скинове и 8 неща. Аз се служавам, защото много трудно се вдига с героя, който играе. Някой ми е писал нещо във Viber. Връщаме се. И второ е време за трета игра. Точно може да ми напез вода. Вече този бокс няма да ми полезен. Даже може да го оставя. Някога по-добре да оцеля, отколко да си взема бокса. За този да говоря. Според мен. И преди, когато излезе и когато беше набил, когато човека е в центъра, му беше набил максимален, имаше така удивителен. Какво е сложен, не мога да разбера. Като иска да кажа, че е най-силно или нещо друго, но това не ми харесва. Аз не знае къде съм. Съм на one-shot. Близко този... да, може да убия всеки този. Ето ме стреля. Как се... да, Анджел се казваше. Мутацията на Анджел не е много честна. Вече скоро свършва апдейта и аз съм прецакан, защото си използвах гаджета. Да, аз съм прецакан, нямам гаджет. А това им снява мутация по принцип. Ще продам малко с дюк. Чай. Да се попеката сега. Нейната мутация е да стреля 2 патрона.
А мутацията на най-развитен бойлер, мисля, че казва Джо, аз така го наричам, защото не знам как тя се каже. Мутацията му е, когато ходи, да ходи по-бързо. Не. Ама е Анджело. Той е смеска от Пайпър. И някакъв бойлер, не знам какъв. И ако ви хареса видеото, аз бях Боян. Чао!